Вижте, днешния форум трябва да се разглежда като чисто икономически форум. Затова, че става въпрос за намеса на имена, които са представители на политическа партия, на управляваща политическа партия, поне за мен означава, че края на краища тук държавата не си е свършила работата спрямо бизнеса. Държавата, нашата държава ръководи бизнеса. Те са вместо в него. Би следвало да бъде обратно. Държавата да подпомага бизнеса. Тук нещата са обърнати с главата надолу. Аз мисля, че ако все пак правителството смени своята политика и отношение по отношение на малкия и средния бизнес, пък и в отношението на цялата ни икономика, резултатите ще бъдат далеч по-добри. Ние сме свидетели на един изключителен спад на икономиката в България. В края на краища погледнете един куп фалирали фирми в България. Аз представлявам на днешния форум 25 фирми, работещи на полигон Новосел, на което ни са разплатени средства от 4 млн. 700 хил. евро. Има ли обещания да бъдат разплатени скоро? Ами вижте, правителството тогава, когато се обърнахме към господин Борисов и по-точно той се обади по време на нашите протести, то обеща едно съдействие. И като поиска в аванс от това някаква нередност, нали, която е спрямо нас, спрямо фирмите, тогава ние му посочихме, че немската фирма няма строително разрешение по силата на нашите закони. На другия ден те имаха строително разрешение и ние бяхме разгонени от полигон Новосел. Край на краища, вие си представете, ако една българска фирма отиде в Германия и постъпи така с немски фирми, как ще действа тяхното правителство? Въобще възможно ли е това? В случай аз схващам това, че българското правителство от една страна така няма инициирани действия в криза, които са изключително специфични за запазване на нашия бизнес. От друга страна, то се превръща в един рекетьор с непрекъснати проверки на хора, които не са, казвам, от партия ГЕРБ. Тук край на краища може да се говори за следното, че най-добрият бизнес в България вече е политиката, която няма нищо общо с реалност, икономически отрасъл. А тези задължения, които споменахте, от кога са? Те са от 2 години насам. От 2 години ние просто ние вече нямаме средства да ги водим, защото има фирми, които имат вземания в размер на 900 и повече хиляди лева. Това са собствени средства, които са сложени, това са от заеми, купуване на автомобили специално за да работят там. Лизинговите компании се взеха всичко, банките вземат всичко останало, а на всички тези 25 български фирми е обявена една тиха война. Никой не ни обръща внимание, не искаме среща с министъра на отбраната. Отказват ни така. Какъв мотив отказват? Значи по силата на договора той е участник в тристранния съвет, който се занимава с такива проблеми, които не са решени. Ами просто казва, че това е съдебен спор. По силата на договорите един такъв съдебен спор се води в Франкфурт. Стойността на тази услуга, както адвокатска, така и на всички останали такси, които се плащат, е абсолютно непосилна за фирмите. И ние искаме правителство, нали, представители на правителство, тъй като ние работим на един държавен полигон по силата на договора на Осел. Той е преустъпен на американците по силата на същия договор, да посредничат в решаването на този спор и фирмите да се вземат нищо повече от тяхното вземане, нали, и край на краища това има значение за тяхното оцеляване. На полигона са тези фирми представляват 900 000 души, които не са си получили заплати. Държавата не е получила отчисленията си. А всички останали им вземат имущество. Защо? Тоест да разбирам, че вие активно ще включите в едни протести, за които Алексей Петров говори.
Не само активно, аз с лично с удоволствие бих се включил в едни такива протести, защото ние в края на краищата трябва да напомним не само на това правителство, но и на всяко следващо, че всъщност те трябва да се грижат за нас. Ние за това ги избираме, че ние им плащаме тяхните заплати, а не те на нас.